Брати и сестри, приятели, радвам се, че можем да бъдем заедно. Каква ще бъде нашата тема тази вечер? Считам, че когато се създава празнично настроение, пряко или косвено предизвикано от религиозно събитие, човек трябва да погледне не само на онова, което иска от Бога, но и на онова, което Бог е дал. Да се учи да бъде благодарен. В тази насока всеки един от вас има за какво да благодари, има и какво да иска, но ако трябва да посоча нещо, за което си заслужава целият християнски свят да благодари, и аз се съмнявам, че той ще го направи тази година, то е да си спомня едно събитие, което е станало през 1947 година. Типична делнична обстановка в Ориента. Пастир търси своята изгубена коза. Той няма да я намери. Няма да я намери, но ще бъде проводник на едно епохално откритие, което се сочи като най-голямото откритие на 20 век. То помогна твърде много на християнският свят. Това, което видяхте, е всъщност Кумранските планини. Там има пещера, която даде невероятна находка. В тази пещера, дълга 8 метра, широка 2 метра и висока около 3 метра, то открива 8 напълно запазени делви, а всичко са били 45. И той имал големите очаквания да открие съкровище, но не открива нищо, освен 3 кожени свитъци, слепнати един в друг. Разбира се, разочарованието е било много голямо. С усилие успява да ги продаде за $250, но след време тази находка струва повече от $1 милион. И 2 години по-късно ние виждаме Марк Самуел, той е митрополита на Йерусалим, да разпъва свитък, дълъг 7 метра и 34 см, при средна широчина 28 см. Текстът е подреден в 54 колони, максимално с 32 реда, изписани в квадратен шрифт. Той завършва по начина, по който този текст завършва и в нашите Библии. Невероятна, прецизна точност 1 към 1. Текста, това е най-древният текст открит до сега. Текстът е изложен по-късно в така наречената къща, музей на Библията в Йерусалим. Има горе-долу такъв вид. Ние вече разполагаме с цялостния текст на книгата на пророк Исаия, която се датира като книга, писана 750 година преди Христа. Самият текст, открит в пещерите на Кумран, е датиран някъде към 2 век преди Христа. Това е препис. Препис на есеите. Едно общество, което е нещо близко, както нашите манастири, ригористично настроени хора, които са се отдавали на това да преписват свещеното писание и да водят по-осумотен, по-насочен към небето живот. Когато си спомня за тези събития, е хубаво да благодарим на Бога, че те дойдоха на време. Защото през целият 19 век Библията е ужасно атакувана за това, че няма никаква гаранция при толкова много преписи, при толкова много
много превеждания от език на език. Каква е гаранцията, че това, с което разполагаме, е точно такова, каквото е било писано от пророк? Настъпили са сигурно много изменения. А сега имаме музей на свещеното писание. Ето събитие, за което си заслужава да благодарим и да помислим, че е дошло на време, за да предаде авторитет на свещеното писание във време, когато науката ще стига невероятни хоризонти и ще се разгърне така, както никога не е било, откакто съществува човешка цивилизация. Но точно за това, точно от този свитък, излиза един текст, който много пъти ще се цитира тази вечер. По всички медии, които искат да оповестят събитието, смъртта на Христос, неговите страдания. Текст написан от книгата на пророк Исаия, 53 глава, 5 стих, и документиран като автентичен чрез това откритие. Но той беше наранен заради престъпленията ни, бит бе заради беззаконията ни. Върху него дойде наказанието, донасящо нашият мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Разсъждавайки върху това древно пророчество, което виждаме изпълнено на Голготският кръст, ние не може да не се сетим и за думите, които Исус казва преди това да се случи. И когато бъда аз въздигнат от земята, ще привлека всички при себе си. Това е много дълбок по съдържание текст. Още когато го четох за пръв път, на 3 места го има този текст. И 3 са от Евангелието на Йоан. Едното е в 3 глава, 14-15 стих, другите 2 са в 12 глава. Аз посочвам едно от тези 3. Защо казвам, че е дълбок този текст? Исус го казва в момент, когато той губи слушатели. Той е тръгнал с една мисия, която в началото набира скорост, но после започва да тъпче на едно място. Христос губи слушателите. Учениците се питат как ще дойде Твоето царство, когато хората ни напускат. Преди време беше по-различно. По тази причина Исус им обяснява. Много ще дойдат, когато бъда въздигнат. Въздигнат от земята. Това въздигане ще придаде някаква сила, която сега няма как да е на разположение. И тогава ще привлека всички към себе си. Това е, бих казал, загадка, мистерия на спасението. И ние можем да го разгледаме от различни гледни точки. Какво значи Христос да се въздигне? Първото, което ми идва на ум, е кръста. Да, но те го окачват, го разпъват на кръста не за слава, а точно обратното. По това време кръста е символ на позора. Не е символ на някакво издигане. Кога става всъщност Христовото издигане? Кръста е ключов фактор. Но кога можем да кажем, че Исус е издигнат от земята? Това е големият въпрос. Кога Спасителят се възвисява? Ето това ми даде повод да сложа заглавие на цикъла Извисеният Спасител. Тези текстове, тази дълбока идея. Пътя към това извисяване е тежък и Христос сам го споделя с учениците. Йоан 12 глава 27 стих. Сега душата ми е смутена. И що да река, Отче, избави ме от този час, но затова дойдох. За пръв път
тук Христос споделя, че е много наскърбен. След като казва това, той се променя. Учениците не могат да обяснят какво предизвиква тази душевна промяна, когато по-видимо нищо не се е променило. Нещо става с него. А кулминацията на тази промяна се достига преди кръста. Отиваме в Гецимания. Без никой да се докосва до Христос. Без да го предизвикват. Оставен в тишината на нощта. Той страда. Така дълбоко. Толкова дълбоко. Толкова е наранена душата му, че пота се превръща в кръв. Защо? Апостол Павел е дал един така отговор, който е кратък, но пак крие в себе си доста тайни. Защото този, който грях не е знаел, Бог го направи грешен за нас, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Защо страданието и смъртта на един невинен дава удовлетворение и извисява един виновен? Нямам логично обяснение на това. И декларирам, обикновено тези неща, които ми се казват за съда, как един платил откуп за сметка на друг, почти не ми вършат работа. Ако става въпрос за пари, да. Задължнял съм, някой друг плаща и ме освобождава. Но тук не става въпрос за пари, тук става въпрос за престъпление. Тук става въпрос за нещо, което тежи върху съвестта. И когато до едно престъпление застане друго, ако съвестта се е пробудила, тя трябва още да е по-натоварена. Ако съвестта в мен е проговорила и аз, знайки какво съм свършил, след време разбирам, че това по някакъв начин е допринесло за нараняването и на друг, когото не познавам, в случая Спасителя, тогава това няма ли да натовари повече моята съвест? Логиката би трябвало да ни доведе до извода. Да, повече трябва да натовари. Само че точно тук е разликата. Спасителят не е просто човек. Той е богочовек. Той е и творецът на всемира. И по някакъв начин това ни освобождава. Как? Не знам. Не мога да покажа дори и пример. Трябва да го приема на вяра. Но това обаче, заедно с информацията, която имаме, за събитията, които са се развили, ще ни доведат и до още един интересен извод. Една история, която много добре познаваме. Вече сме на кръста. Глас отправен към Христос. Глас за помощ. Разбойникът на кръста. Не знам тези хора как са се чувствали, когато са забивали пироните в тях, когато са викали срещу тях, когато са увисвали на ръцете си, там са съответните подпори. Било ли им е точно това да наблюдават кой как реагира, вляво човека как се държи, вдясно? Не знам. Но така или иначе, обстоятелствата са такива, че един разбойник е принуден да наблюдава страданията на един до него. И тези наблюдения, между другото, защото той си има голям проблем, той умира. Тези наблюдения, страданието на един невинен, не смъртта, забележете, страданието на един невинен, до него води до промяна.
той е разтоварен от много неща. И още, бих казал, той е излекуван. Не знам, имали ли сте случаи да се сблъскате с доста порочни хора и да видите как дори нямаме диалог. Много трудно се променя човешкият менталитет и характер. Много трудно. Спомням си, в една църква разказвах случаи за един престъпник. Случая имаше положително развитие. Престъпника се променя. И като си взимах довиждане, до мен дойде един от слушателите и каза: пасторе, вие ходили ли сте в затвора? Казвам: не. Ами, аз, казва, съм от полицията и целият живот ми е минал сред бандити. За тези 30 години един не се промени. Не им вярвайте, ще ви излъжат. Не им вярвайте. Вие сами нямате на представа колко са закоравели. Не случайно един друг представител на затвора каза: как в затвора има 80% невинни и 20% виновни, защото са сключили договор и са си признали, за да им намалят наказанието. Всичко друго, 80% са невинни. Те нямат идеята и не искат да признаят, че са сторили някакъв грях. Как ще им се промени мисленето? Но ето, на един от разбойниците се променя. Не от виковете на тълпата, това би трябвало повече да го озлоби, не от реакцията на хората, а от един, който е до него, за когото е намерил някакво време да помисли. Това е загадка. Но тя ни учи и нещо друго, че не само смъртта, но и Христовите страдания изцеляват, променят, сила са. Тази сила можем да я видим как променя един човек, близък на Христос, който и не е искал да се променя, и не е разбирал, че трябва да се променя, но му е било и трудно да се промени. За кого иде реч? За кого? Става дума за апостол Петър. Апостол Петър. Човекът, който не се променя и не е могъл да се промени, въпреки близостта си с Христос, въпреки съветите, които му дава, въпреки опитностите, които има, същият е. Същият е и когато Христос го моли часове преди този случай. Същият. Петър. Но когато неговият Спасител страда, когато той вижда как го бият, идва един момент, когато двамата разменят поглед. И това влияние, което Петър не е могъл да улови, или пък не е могъл да усети, и с един път го осмисля, и то се превръща като една изключително силна проява на промяна, на реформа. От този момент Петър вече ще е друг. Страданията на Христос се оказват единственото хапче за промяна на апостол Петър. Така че той горко плаче, но това е целебно. И само с Петър ли е така?
И само с Петър ли е така? Нека сега да се придвижим в по-близко време и ще ви заведа на едно интересно място в Англия. Това е Ландпорт. Тази кооперация, двуетажна кооперация, днес е като исторически музей. Защо? Тук е живяло едно момче, което допринася твърде много за развитието на Англия и англоязичният свят. Но историята му е интересна. Ние всъщност се намираме в момента в 19 век. Момчето е син на писар към флота, човек от средната класа, който, освен това момче, има и още доста деца. Те са били 8 на брой. Той е бил много грижовен баща, но нещо се обърква, затъва в дългове и там практиката е била такава. Когато някой затъне в дългове и не си ги върне, просто го пращат тук. Това, което ви показвам, е един затвор, който е съществувал в продължение на 500 години. От 1329 година до 1842 година. Наричал се затворът Маршалси. За какво е служил този затвор? В началото е бил предназначен за пирати. След това за всички, които са се провинили във флотата. Знаете, че Англия е морска страна. Царицата на моретата. И всеки, който не се е подчинял на капитан, или е крадял, или нещо извършвал, е попадал там. Но след време този затвор почва да приема и хора, които са задължнели. Всеки, който не може да си плати дълговете, влиза в този затвор, заедно с семейството си и седи докато си ги плати. Като му позволяват да работи, продават всичко на търг и така нататък. И така, когато момчето е на 12 години, из един път гръмоносен облак надвисва над него. Годината е 1824. Ще трябва ли да просим, мамо? Пита то майка си. Отговорът, който получава: не, Бог ще ни помогне. Трябва да имаме вяра в Неговото обещание. Майката го казва. Двамата с нея занасят мебелите за продан, за да получат храна. След това детето, което е впечатлило цялото семейство с любовта си към книгите, то много обичало да чете, решава да си продаде част от книгите. В дневника е записано: когато започнах да продавам книгите си, мислих, че сърцето ми ще се пръсне. Той продава 10 от своите книги. Но това не помага. Това е просто кръпка. Майка му, останалите деца биват вкарани тук. И така, от едно комфортно място се стига до тук. А това момче е принудено да помогне на родителите си. Той е на 12 години. Какво ще направи? Спира да учи и тръгва да си търси работа. Отива във фабриката за обуща. Той не е специалист, не е обущар. Затова се хваща на една от най-неприятните, неблагодарни работи – да поставя надписи върху кутиите за черна боя. Живота му е живот сред плъховете. Складове пълни с плъхове. Дразнещи го и през деня, и през нощта.
То се бори, то се моли и изкарва по 1 лира седмично. Най-после успява да помогне на баща си. Семейството излиза от затвора. Радостта е голяма. Сега вадячи заедно. Те решават да видят как ще вървят напред. В благодарност бащата настоява, че сина му е добре да изучи по-изискани училища, да бъде включен в университети. Помага му. В началото той се ориентира към правото, но след това става писател. Аз всъщност ви разказвам отчасти историята на най-известният английски писател Чарлз Дикенс. 1812 и 1870 година. Защо при такава тема аз посочвам Дикенс? Защото тази травма в живота му, това страдание, едно 12-годишно момче да плаща дълговете на баща си, а оттам и на цялото си семейство, да ги измъкне от затвора. Между другото, този затвор е закрит, защото там много се увеличила смъртността. Преди да го закрият, се е стигало на ден да има по един починал. Стаите са били такива, че в тях просто са били напъхвани минимум 12 души. И хората са умирали много често през лятото от задушаване. Не е имало никакво проветряване, никаква климатична инсталация. Какво говоря? Климатична инсталация. Плащам данък на съвремието. Нищо не е имало. Затворът бива закрит след 500 години функциониране. Именно този затвор и травмата, която Дикенс получава, страданията, през които минава, раждат едно невероятно творчество. Неговите герои са точно такива. Там и разбойниците са поставени под особен поглед. Те колкото са лоши, винаги нещо може да се види добро. Има някакъв хумор вложен във всеки един от неговите герои. И което е най-важното. Много често силните творби в областта на изкуството са затворени само във възхищението на хората. Докато неговите творби внасят промяна в разбирането на Англия за сиропиталищата. Промяна, която се подема и в Съединените щати. Следователно той, който много често на фона на това, което е преживял, ражда едно много силно творчество, богато на чувства, на преживявания. В същото време се явява и реформатор, без да го съзнава. Така, страданието на един човек довежда нещата до едно дело, което се разпростира и с Англия, и Съединените щати, което топли. И това за 7 път така ме убеждава, че има един такъв закон. Ако се съчетае болката с целенната сила, с благодатта, двете сами по себе си в съчетание дават друга сила, която реформира, променя, лекува хора, общества, народи. И понеже говоря за болка, страдание, искам сега това, което казах, да го олицетворя последния начин. Ще следвам правилото. Христос е служил с притчи, защо да не опитаме и ние? Нищо, че сме в 21 век. И така, да отидем на едно място, където не е особено приятно човек да бъде. Горещо, сухо. Това е африканската пустиня Намибия. Намиб.
Тук практически не пада дъжд. 1-2 сантиметра годишно. И въпреки това има растение. Понякога има живот там, където най-малко можеш да го очакваш. Нека сега да се опитаме да открием живот в пясъците. Ето как. Ето ви пустинният пейзаж. Тук наблюдаваме нещо. Какво е това? Това е растение. А тези гъбички са неговите шишарки. То се нарича конофотиум. Растения с шишарки. Тези шишарки се образуват от миналогодишни листа, които се слепват и създават някаква твърда обвивка. Как живее? Какво чака? Можем да направим проверка. Ако носим вода и сипем вода върху него, ще видим истинско чудо. Почти в реално време ще ви покажа какво ще се случи, ако сипем вода. Ето. Ето това е чудото, за което исках да говоря. Каква красота, каква магия, но и каква сила. Пустиня, слънце, задух, горещина, студ пред нощта, малко вода и цветето разцъфва. Ние живеем, скъпи брати и сестри, в такъв свят. Той не е раят. Въпреки благата, които ползваме, от гледна точка на Божият идеал, нашия свят е като пустинята. Има бури, има смърт, има жулещо, прежулещо слънце, има и много студ, има и много страдания, но има и това чудо. Чудо, което идва, когато се съчетае страдание, благодат, живот. Това чудо се е случило преди 2000 години, малко повече. Това чудо исках да представя тази вечер и затова темата, която разгледахме, носеше заглавие страдание, което изцелява. Господа ни помогне, размишлявайки върху това, и тогава, когато страдаме, и тогава, когато наши близки страдат, да си припомняме тези картини. Защото страданието не е хубаво нещо, но то може да донесе и нещо добро. То ни е донесло вечния живот. То е сила. Стига да е съчетано с живата вода, с Божията благодат. Така ние ще помогнем и на други, така и те ще помогнат на нас. Амин.